Захари Стоянов, нали, пише прокламацията за обявяване на съседанието на съединението, също, нали, темата е за неговата роля. Вечерта, след като влизат в пощата вече, той я разпраща тая прокламация и съставят временно правителство, защото те не могат да направят този преврат, нали, това въстание, без да се обяви правителство, като първоначално са имало подготвен състав, нали, който, но по обстоятелството, че самия бунт се извършва много по-рано, нали, на 5-6 септември вместо на 15 септември, повечето от тези за министри, които са и управители, които са били, не са били там. И съвсем абсолютно демократично са избрали дори хора в новото управление, които са от противните им партии, нали, от съединистите. Те са съделяли тогава на две партии, едните с другите. Политиканство, както и сега. И общо взето, това е за съединението и за Захари Стоянов. Основна роля има, нали, ръководи го. Той има богат опит. Първо, нали, съвсем младия на Стамболов на 20 години, Захари Стоянов е на 24, когато ръководят Старозагорското въстание, тая имат горчевелото от провала. Знаят за провала на комитети на Левски, нали, на Хасковската афера. Именно ролята на Захари Стоянов е да вземат правилните решения, както всъщност става в 4-ти революционен окръг по време на Априлското въстание. Оборското събрание взема важното решение да се повдигне въстанието веднага, ако започнат провали в ярест. И всъщност, нали, той е било определено за 1 мая, се вдига на 20 април. И в тяхния, и по тая причина, нали, понеже те са взели тая мерка, въстанието им успешно повдигнато в 4-ти революционен окръг, за съжаление неуспешно, нали? Ако броим съединението, което постъпва по същия начин, явно имат опит вече и това, вдигат го пак по-рано, когато се е наложило, и вече това е, може би, третото въстание изобщо в българската история, което е успешно. Ако броим, нали, въстанията на Сене Петър, на Ивайло, и това е третото, и първо в най-новата българска история, нали, в третата българска държава, успешното. В най-новата българска история имаме ли нужда от Захари Стоянов сега, днес? Ами, както се оказва, май имаме голяма, от будители изобщо.